give them grand. Say what's up America, half of you should know me, right? Other half a replica. И така, здравейте хора, аз съм из Gamer 1 и клиповете и качваме един след друг на един и същ ден в 1 часа. И да хора, както и да е, днеска ще правя едно ревю на един канал, дето и аз съм там. Там сме няколко хора, има клип, дето сме там. Има клип, обясняват за канала повече. Можете да отидете, долу ще има линк за канала, да се събните. И така, ето го, това е линка, нали, това е канала. Аз съм вътре, нали. Нарочно сме го късли да гроб. И така, чакаме да видим кои сме, нали, всички вътре, да видим кои сме вътре, да сложим снимка на нас там всичките. И така, това е информацията. Спрете си го на пауза и така. Това са клиповете всичките. Това е като цяла информация. Информативният клип. Или не знам дали точно така го казвам. Но както и да е. И също така искам да ви кажа едно нещо. Има едно като сайт. Долу също ще има и за него. Каза YouTube. Тъй като стани. Ето го сайта. Да. Мислех, че го е нямал в компа, но ето го. И така. Примерно ще теглите някоя песен. Това е, да знам, туториал как да си изтеглим песен. Да знам. Нещо такова. Примерно. Коя? Ай, тая правилно на фо. Копирвате това. Слагате го тук. Штракате Download. И тук си избирате за кое искате да го изтеглите и така. Хора, ако съм ви помогнал, събнете се, ударете един палец, отидете в The Group и там се събнете, ударете там един палец, прегледайте видеята и когато се разберем кои хора сме в The Group, защото ние по принцип сме май 10 или 12 и скоро ще се разберем колко сме и ще почваме всеки ден да качваме, понеже сега не знаем кои сме. И да хора, това е от мен и бай!